С много музика, весело настроение и пожелания за по-добри дни бе отбелязан 3 декември, Световния ден на хората с увреждания. Любезни домакини на тържеството бяха обитателите на дома за стари хора в Ямбол, а за тях се сетиха и погрижиха членовете и симпатизантите на политическа партия Движение България на гражданите. Денят 3 декември, както добре обясни господин Димитров, е ден, който през 1992 година е приет от Генералната асамблея на ООН като Ден на хората с увреждания. И сега, намирайки връзката между денят и повода да бъдем тук при вас, връзката между Движение България на гражданите и това, че вие сте възрастни хора и голяма част от вас имат увреждания, искам да ви кажа, че вие не сте сами. Аз като лекар и като гражданин, като мислещ човек и като човек, на когото въобще не му е безразлична вашата съдба и професионално включително, се надявам, че ще намерим общ език във вашите болки, общ език, когато страдате, общ език, когато се движите на инвалидни колички и когато имате нужда именно от такива като мен или такива като нас, хората, които са около мен. Представителите на партията на Меглена Кунева поеха категоричния ангажимент да не забравят за проблемите на хората с увреждания, да са им чести гости и да изпълнят дните им с радост и надежда.